Какви коли пристигнаха от Корея, Европа, Америка, Канада тази седмица? Защото, нали, знаете, че ние не само автокъщата на народа, а ние сме вече и така по-глобално го гледаме. Изкупуваме коли в Италия, изкупуваме коли в Швейцария, насекъде. Първият автомобил, с който започваме е GLE 2020 година. Thank you, асистентче. Така, вижте какво става сега тук. Степенки, перфектно състояние вътре, покажи оператора, голяма панорама имаме. Тук подгреви на седалките. Така, сега палиме колата, да я видите. Чакай, че аз, нали, съм малко индианец. Така. Ето я, още говори на корейски. Голямата... Това какво беше, бе? Голямата навигация. Да, браво. Голямата навигация. Километри. Това е много яко. Това е много яко тук. Тъчпада, който е километрите... Чакай малко. Да, километрите... Вече по българена. Как се мака? Така, километрите 159 000 километра, да намалиме Галин малко. Така, вижте тук амбиенти. В това състояние автомобилът ще го пуснем на обява 32, 3, нещо такова, 4, ще сметнем колко ни е стъпил. Точно ще е горе-долу там някъде. Елате да го разгледаме и отзад. Ей, тук имаме подгрев на задни седалки, пак вътре, перфектен кожен салон. Автомобилът идва автентичен, така ви го показвам, даже не сме го мили. Да. Така. Това е първият автомобил. Следващия автомобил е Kia Sportage 22 година, само на 165 000 км. Елате да разгледаме отвътре. Мотора е малък, икономичен, практичен, 1.6 дизел с голямата навигация. Батинко. Абсолютно всички екстри, които са нужни. Нека да я запалим. Перфектно, разбира се. Ето тук оставяме рамата, може да проверите реални километри, абсолютно всичко, няма нищо скрито покрито. И колко пари ще? Колко пари ще е този автомобил, ще ви кажем само след рекламите. Я виж. 22 година за 17 000 евро. Ще я пускаме в нашия сайт kentaur.bg. Следващият автомобил е 300. 2020 година, дистроници, AMG пакети, въртящи се Burmmaster или как беше? 3D Burmmaster или въртящи се, излизащи. Да запалим да видим. Я запали, гледца. Голямата газария, батинко! Така, колата наистина е супер. На колко хиляди километра е само Антонина Янкова? 70 ли колко беше? Да, па 70. Стани. На 117 000 километра. Елате да я видим отвътре. Така. Нищо не са ни оставили. Супер автомобил е направо перфектен насекъде, свети вътре. Страшен. Автомобил ще е на топ цена за България. 22 000 евро. Така, показвам ви следващият автомобил от Корея, който ще ви представи Антонина. Заповядай. GLE 350. Двойни огледала. И така, ясно е, че Антонина няма да се справи. Тук имаме AMG пакет също. Имаме 200 000 оригинални километра. Я моля да си дръпни малко, че не мога влезе. Тъмън се наядох и не мога да влеза. Докато Антонина дърпа автомобила, което ще е пак сложно за нея. Вижте, затъмнен преден джам имаме. Тук допълнително екстрата, която ви каза, двойното огледало. За първи път виждам. Елате сега ще видиме. Хоп. Давай! Стига! Така, сега влизаме вътре в колата. Всеки миг ще изгасне. Така, Антонина напуска периферията и искам хубаво да огледате вътре в какво състояние идват автомобилите от Корея. Не са мити, не са гласени. Шибидахче, втори шибидах, демек голяма панорама. Гледай това облегалка. Кое? Възглавница. Да, възглавничката, вижте каква е. На Мерцедес ли е? Не. Имахме една
такова на Louis Vuitton. Е, тук вижте тъч, пак имаме джойстичето, много готино, vehicle. Километрите ги казахме, старт стоп бутон имаме, хубав кожен салон. Абе, много приятен автомобил, бих казал аз. Рамата сега ще ви покажем да си сверите, защото ние българите сме тома неверни. Айде, дай назад. По-бързо. Имаме и мъртва точка там. Леле. Спрепнали се, бе. Така, продължаваме нататък с следващия автомобил. Денис, кой е следващия автомобил? Който си избереш, колега. Заповядай. Всичките викаш, тук. Всички тия автомобили са от Корея и чакат да се пуснат на обява, така ли? Точно така, да. Добре, как ще го смогнем цялото това нещо? Тази готина тройчица ще ви покажа сега. Това не е ключа за тази готина. За какво ми го даде това? Да видят хората къде държиме ключовете. Значи, гледайте как се държи 1 милион в коли, вижте как се държи в Нескафе. Долче густо. Бати рекламата на кафето. То не струва по принцип, аз не пия такова никога. Защото, нали. Така, тройчица, коя година? Я вижте каква е прилична вътре. Браво, бе, тя ти набор, бе. Антонина. Млада и зелена. Била си млада и зелена, точно ти. Така, на колко хиляди километра? На колко хиляди километра? На 199 хиляди километра колата. Погледнете какво състояние изглеждат автомобилите на 200 хиляди километра от Корея. Направо аз съм в шок и потрес, тия корейци как си пазят нещата. Добре, Денка, всичките тия коли тук са от Корея. Нещо интересно да кажеш на хората, че това ще го качваме в YouTube. Виж тая на колко километра беше, имам спомен, че беше на около 100 хиляди. Тази ли? Отвори, да, отвори, виж. Колко пише вътре? 95 хиляди. Абсолютно. Шестицата. Да. Коя година е тази шестица? 2014 май беше тази. 2014 на 9... това сега ще ни побъркат. Сигурен си, че на тия километра? Убеден съм. И ти мога да гарантираш на 100%. На 200% съм готов да ти гарантирам. Браво, бе, Денка, виж къде си забравил тия капаченца, ето виж. Така по-културно става на 95 000 км. Quattro, А6, Корея. И сега Антонина ще ви покаже BMW 520 Luxury. Ти каза всичко, дето аз трябваше. Така ли? Ето, какво остана? На как? 19-20 може би ще бъде пусната на обява. Luxury е изпълнението. Ето ги секретите, за да няма кръжби. Я само да видя това копче, я го снимай. Какво е това копче тук? И ключа, който Това е за вдухване? Да. Браво, бе. За първи път виждам там. Покажи отзад, айде, отвори отзад. Чакай, тръгна друго да казвам, бе. Мен ли ще ме оставиш или ти? Ето я отзад. Казвам я. Превъзбуден съм от тия коли. Толкова много, толкова хубави. Готиния ключ сме го оставили в другия офис, защото трябва да е опазен. Така, колко километра? Тук имаме 211 000 километра. Така, хубавия салон, камери, подгреви, обдухвания. Какво друго, Антонина, трябваше да кажеш? Следене на ленти, имаме дистроници, имаме всичко това трябваше да ви бъде съобщено от моята колежка. Но тя не ви го съобщи. Ето багажник имаме. Елате, вижте, още е с това, където обират влагата по корабите. Нека го оставим тук. Щом си е тук, значи трябва да е тук. Тук няма ли такова да се дига, бе? Няма явно. Този автомобил ще е на топ цена. Ще щупиш ноката. Имаме доста капетици, сонати, Соренто, спортиджи, електрически. Повече има и на газ доста има и на газ. Повечето от автомобилите иска да ви кажа, че са продадени, защото нали вкарваме и по поръчка. Ето, примерно да отворим ето тази. Чакайте да видите вътре какъв приятен кожен салон има. Приятен вид вътре. Гледайте за какво става въпрос. Так. Бързо минава. Всичко си имат автомобилите, като екстри, камери, манери, навигации, подгреви, обдухвания. Всичко и най-хубавото, всичко е еднакво като с европейския пазар, като части, като... Днешното видео завършваме с това бижу, приятели, което набарахме от Франция. A6 Competition Biturbo. Какво още беше? Колко коня? 326 коня. 326 коня. Вътре салона перфектен. Това бижу е
Уникално! Вижте, гледайте баклавите, голямата панорама има. Тук под лакътничето, чакайте да пусне. Дисковете. Ох, майко, став съм вече за тия бусе музика. Уникално, уникално изпълнение. И аз само да го запалим на хората да го чуят. Така сме в YouTube, може да си губиме времето колкото искате. Quattro. Така, так, гледай. Оп. Так. Ей, чака новия собственик. Тази прекрасна А6. Айде покажи И сега- ние какво сме купили. Я гледайте какво набарахме от България. Първи собственик на 90 000 км. От Silver Гледайте, от Silverstar. Елате вътре да видите. CarPlay има. Пуска се вътре от бутона, каза колегата. Така, елате да видите само каква муцуна има тази кола. Хром, решетки, мешетки. Колата наистина е фантастична. И пак казвам, 90 000 км, проверявате си по рама в Silverstar. Ето е рамата тук, да може да си сверите. Абе, какво да ви кажа? Много интересни коли, приятели, има при нас тук в Автокъщи Кентавър, така че бих ви посъветвал, ако си търсите автомобил, ние да сме първата ви спирка, защото тук, освен че има коли от цял свят, има и много интересни коли, които сме закупили от България. Нали така, Антонина, Точно айде, така, право завърши в и ти нещо. десетката. Заповядайте при нас да пием по едно кафе и да направим оглед. Стига с тия кафета, бе, човек. Ние сме Това предлагаме само. Предлагаме и продаваме и коли. Това кафета. вече всеки го знае. Последвайте ни в YouTube за още интересни видеа и за да може аз да остана на работа. Аз да пригласям. Ето още един автомобил за изкупуване.